Zombi apokalipsis. То това е от ония пак. Така. Аз съм на един блок. Аз съм в един блок. Тук имам всякакви оръжия, бе, монстра. Търпя някакви зомбито тук. Кво става, гледай с бъзката? Аз тия сте летяли, аз тия сте летяли. Аз не летя. И тук какво трябва да се прави? Еми, то като ми свършат патрончи, какво ти кажа? Това тук е края на мапа, добре. Тук е още зомбито, добре. Чувам вън някъде наблизости. На гро... някой е на гробището. Да, бях преди на гробището. Здрасти. Аз съм на гробището. Там съм. Там съм. Аз съм хънтърчето. С арбалета ги бия на бързо. Ти трябва ги бията в глас. Знам. Те с кои са долу не са бият главата обаче. Моя ги биш на секре. Аз ще пистя патроните. Бия ги с това направо. Умрали бе! Умрали бе! Пилеш го! Умрали бе! Умрали бе! Пист... За тебе! Това ти е снайпер, бе. А, как му беше мито арбалета? То ти е като снайпер. То бил от един удар. Аз влизам в една къщичка. На безопасност. Близо до гробището. В една и съща къща сме. Май! Зомбито отваря вратата. Не знаех, че зомбито отваря вратите ми. Тия зомбито е. Някакви дед... някакви... едни дето бягат много. Помощ! Помощ! А да не му беше, а? А да не му беше, а? Ами, без пакти, ами, без пакти. Take a gunner, take a gunner.
Крашен ми играл. Крашен ми играл. Нещо крашен, да. О, не ми си игра почта. О, не ми си игра почта. Е, стига, бе. Аз там. Там остана интересно. А чок.